И какво са хора, ние ще цъкам старта Fortnite от Project Eon. Има стария момент, Chapter сезон 7. Имаме Late Game Arena, Dulce Arena и Creative, така че да, нека започваме. Ето така изглежда Project Eon. Има си Item Shop, има си Battle Pass, всичко. Даже гледай си Steam Bucks, така че да, нека започваме. И в момента зареждаме в игра. Готиното на Project Era е, че тук, като лодни в игра, можеш да в ревюдаш, почнахме игра много бързо. Не очаквам първата игра много на някъде да стигна, ама се надяваме, че ще спечелиме. Да. Тъй, че има хитопът някъде. Окей. Оу. Окей. Готен съм. Това ще е увертюрно добър. Еби си. Как губих това, не знам. Окей. Следващия клип, ако искате, мога да ви покажа как да изтеглите самия лаунчер и как да играете Chapter сезон 7. Окей. Тая игра май ще бъде загрявка, как гледам, така че нека влизаме във втората. Сега, както казах, готвенето в Project Era е, че тук може да се фрибилдваш преди да почне играта. Така че, да. Сега, ако искате следващия клип, му ви покажа как да изтеглите самия лаунчер и да играете Chapter сезон 7. Защото е доста забавно, бих казал. Доста хора го играят. Аз преиграх Project Red Track, ама имах доста проблем с него, така че се отдръпнах от него. Ако искате да играете OG Fortnite, според мен Project Era ще е най-добре от всички. FPS е доста добре. Имаш си още едно гейм меню, което можеш да направиш Simple или такива глупости, Potato Graphics, FPS Multiplayer, което просто ти прави FPS-а много повече, което няма според мене. Това е оригиналния FPS на мене. Също има Bubble Wraps в тази игра, така че с едно бутонче може да ги включиш. Но аз не предпочитам да имам Bubble Wraps. Така че да, не съм много добър. Надяваме се да направим стабилни килове. Също на всеки кил ти дава V-Bucks. На всяка спечелена игра също. И да, аз давам 1070 и нещо V-Bucks. Това ще е да сме на храстите. Окей, брат, едитни. Просто... Брат, те музика стената въобще. Фа... Не. Брат, умрях по най-тъпия начин. О, не. Не, просто не. Ще игра Creative, брат. Няма се занимавам. Добре. Виждаме, че нямам късмет с Late Game Arena днеска. Иначе доста пъти съм правил. Просто ми чупят зъбите там. Не съм свикнал още с мувмента. И да. В Creative също имаш Box Fight и Free for All. Така че Free for All е така се мейнкът. В смисъл, през няколко минути се сменя Box Fight, Free for All. Влезнах в full сервер или какво? Някакъв път, ако те кикне, знаеш, сервера е пълен. Иначе много бързо зарежда играта. Всичко се зарежда супер бързо. Не знам, аз съм много доволен от Project Era. Доста добре върви, даже съм на стар компютър. Аз нямам стар компютър, но ми върви много повече FPS. От Project Red Track, например. Project Red Track имаше много проблеми при мене.
Имах... Ето сега съм боксайт. Ой. Мората, брат, по кое също съм се превържат. Дише, бе, брат. Ай, мърдел така. Бачи жената. По бокс? Окей, брат. Окей. Дай ми тези рибки на мен. Нямам много свет. Не че са слаби, има си светове, ама се падат доста по-рядко. Брат, искам просто по фрибилдя. Моля те, остави ме. Ехе. Ай, духай, брат. Какво? Къде? Откъде дойде този лоша? Няма нещо тук поне се разпалваме. Боксът тук е доста забавен. Бих казал. Ооо! Маняк тежък клип. О, чакай, аз няма. Закоцекам Б. Ще му взема рибки. Няма auto pickup. Тук има item shop, battle pass, всичко. Всичко си има смисъл, играта е перфектна. Аз ga игра всеки ден, като цяло. Оф. Много хора, бе, брат. Как ме изсипа, бе, брат? Сега ако иска, мога влез да се включа Bubble Wraps. Да видите как изглеждат Bubble Wraps, още малко да поиграя. Тук механиките са омага уникални просто. Аз просто съм слаб на гъс. Ай, духа, бе. Виж го кобелето как ме ръшка като съм на едно, бе, брат. 22 глава. Кога? Морам да свършим, това май ще е прекрасно време. Окей, влизаме в Fortnite с Bubble Wraps и ще се видим като влезем в Creative. Окей, хора, по погрешка включих не Bubble Wraps, а Potato Graphics. Което е моя грешка, ама... Та има Bubble Wraps, не се притесняйте. Ама Potato Graphics са crazy, можем престани, брат. То дедас не може да играе? Да. Оф, малко ми е трудно да свикна с това Potato Graphics. Чакай малко. Също има и Mobile Builds. Не знам тези как са по-различни. Не имат лека промяна, да. От нормалните билдове. Съдем. Омага, колко съм слаб на гадулкам. Колко знам Mobile Builds и Potato Graphics трябва да ти бустват FPS-а. На мен някакво ми го бустват, защото... Може да се променеш FOV-то също, което е доста ченджер. Air-то, нали, Simple Edit, Extra FPS Multiplayer, нали, FPS boost, виж сега FPS-а ми е... Това е fake FPS. Не е реал. Просто добавя някакви числа. Това за някакви... да го правят на стримове в TikTok. Ето така ги правят, честно казвам. Чай сега вече стегна малко да ги поубием. Защото няма сам да губиме. Ето ние копеда. Това не ме играе. Окей. Та игра разучих. Сори, че не съм качвал от това време. Мисля, просто съм няма време. Това съм качил един клип, брат. О, готово досадния, брат. Ай, яш. Какво ми криеш кила и ти, бе?
Правиш се, че ти лагва ли, ама не? В Creative не знам дали получаваш вибъкс на всеки кил, ма знам, че в арена получаваш, смисъл. Така че да. What? Откъде? Аз съм тъп, да? Също имам много още проекти, като Retrack, Nova Launcher, Ezafona, много имам. Ама като цяло този ми върви най-добре за мен и има най-много хора. На второ място бих казал, че е Retrack, ако нямаш толкова много бъгове. Ама да. Оп, сменяме мапа. Окей, ще се върна като смени мапа. Даже няма смисъл се връщам. Или ще сменят мапа, или ще ресетнат билдове. Неп, ресетнаха мапа. Ето това е Free for All, дето говорех. Сега тук се спалваме. Може да имаш лоби с много хора. Сега сме 22-ма. 20 и няколко, докато на... дори джойнват тук. Това долу е фкега. Ох, той има спас. Аз защо нямам? Извиняй. Не, тайна ми кажи. Сега, с това ще се занимаваме. Ела тук е. Аз съм тежък спамер, брат. Не се нацелих помпата. Сори. Тъй. Не съм от най-добрите плеери, но пак знам как се играе. Окей, май ще ме клипват. Той къде отиде, бе? Надолу е. То не е добър, този не е добър. Не знам какво говоря. Окей. Нека ви покажа лек фрибилд. Също ако кадрите ми имат някакви бъгове, честно казвам, напишете в коментарите, моля, защото не знам ако имат, да ми кажете. Това не е ли този го бих сега? О, брат, сори. Не знаеш, че се на едно. Окей. Много съм слаб. Много съм слаб. Ако някой има проблеми с теглянето на Ion Launcher-а, може да ми пише в коментарите, аз си гледам и мога да ти помогна. Ти беше доста слаб. Наскоро почнах да играя така, че нямам много скинове и те неща. Това за... Също като почнете играта дава фри скинове, това е един от фри скиновете. Маля, аз съм крив на гъс. Иска свикване, в смисъл... по-различен от Fortnite, защото на това е стара, в смисъл... Добре. Чай. По-различен иска свикване. Имам стария мувмент, затова съм доста по-слаб, отколкото трябва. Чувам го е някъде тук, бе, брат. Его е. Къде беше, бе, брат? То де да аз падна? То хилва има ли? Не? О, имаме. Ой, брат, сега е. Хей! Си най-тегавия спамер, бе, брат. Аз просто съм най-добрия. Ау! Аут. Кой тук е? Арена, брат. Арената тук е много добра, просто аз съм слаб на гъс.
виж го как прави 90 и бяга, бе. Бах ти путката, бе. Ела тук, бе. Какво? Хитваме някакви тегави телепортации, да, брат. Къде? Ако ми е тайна. Чай, че това много ма дразни този FPS мултиплеер, защото е фейк. Защо съм толкова слаб на гъс? Аре бе! Пах ти! Няма псувам, брат, защото... Ти като ми играеш сега с желязо. О, не. Така, или рефрешнаха билдовете, или просто интернета ми обря. Добре. Рефрешнаха билдовете. Слава богу. О, не. Май от интернета ми. Интернета ми наскоро е много зле. Да, изгървим. Въй, имам 16 кила. Интересно. 1200 FPS. Моля. Не, интернета ми е слаб на гъс. Та, сега ще ви покажа какво е Era и лаунчера. Само на рефна. Ако успя да. Да, интернета ми просто е дет. Battle Pass-а. Имаме Full Battle Pass. Както виждате, може да тигате левели там, каквото и да е. Локър. Е, това са безплатните скинове, които ще получите май. Ето е Battle Pass. Имаме Item Shop, който се рефрешва всеки 6 часа след обяд. Доколко знам, има реплей, сетинги, може да имаш приятели. Сетинга бе всичко, каквото си го имаше. Има си още мапове, които тези трите са под обработка още. Има Late Game Arena Squad, Solo, Duos, няма трио. Не знам дали въобще имал някоя трио. Е, това е както виждате both sides free for all. Имам 1700 V-Bucks. Сега ще покажа самия лаунчер. Е, това е лаунчерът. И он. Много лесно тегли. Ако искате мога да направя клип. Може да маднете, ще игра с вас. Тук може да видите колко има сървъри и колко са пълни. В Европа и в... не знам това ако беше даже. Има лидерборд тук. Кой е най-добре тук? Това не го знам, това никой не съм го виждал. Това ти казах какво има файтъм, защото без да отваряш играта. Като цяло. Тук се тегли. Тук се играе. Може да видите TikTok-а, може да донейтните. Както решите. И това е от мен, хора. До следващия клип.